това е следващия епизод на Clash Royale. И вече съм на третата земя. Арена. Нямам... Същите са ми героите. Значи имаш миньоните. И да. Сега мисля да направим малко битки. Ще играя Венца. Милионите. О, и тук ще сложа пекар, защото положението ще е зле. Охо, те ме... Я плохо става. И ги победих. 29 коронки. Вече са 817. Я да видя колко коронки ще ни трябват за четвърта арена. Защото... Мисля, че... Да. 1100. Между другото искам да разгледам арените, защото още не съм ги разглеждал. Значи бая ще се играе. Ще видя колко диаманта трябва за 14. И една карта струва... Една карта струва 1000. Няма. Между другото, много искам да имам вещицата, защото тя хем може да стреля, хем може и да пуска скелети. Тя е епик карта. Май, не съм сигурен. Не. И сега ще изиграя още една битка. Сега ще играя пека. И армията от скелети. Охо, положението е хищно на дните. Сега ще играя Валкирия. Не. Гиганта. И принца. О, дано да ги разреши. Охо, положението е зле. Тук ще ни трябва с миньоните. И аз миньоните армията от скелетите. О, не. Ужас. Това трябва някаква възможност, което да ги унищожи. Айде, замина.
Положението не е най-доброто. Загубих. И това ще е за този клип. По-късно може да направя още един. Да. Дано да ви е харесал. Ако ви е харесал, палец нагоре. Лайк. И ако искате, се абонирайте. Да. Чао.